начина, по който искахме да играем, се получи, но в крайна сметка това е факт и трябва да работим върху този компонент. Съгласен съм, че може би от така гледна точка, че може би играхме малко по-назаре, отколкото трябваше, но това е след матча. Мисля, че през първото време на 3-4 момента нещата, които бяхме загатнали, се получаваха, но някъде пак не липса нещо. Важна победа за нас днес, като цифрово изражение може би изглежда трудна, но смея да твърдя, че днес контролирахме играта изцяло, не допуснахме положение пред нашите врата. Така отбора на Верея може би не улесни с дългите топки, които най-вече изнасяше играта и се опитваше да ни атакува. Доволен съм от така доста положения, които създавахме в атакуващ план. Може би стара слабост наша, че не можахме да ги оползотвориме.